Серията Мангасет на Сакура е създадена с мисъл за артисти, които обичат да изграждат светове, изпълнени с драма, емоция и фантазия. Всеки продукт от тази серия е проектиран с прецизност и грижа, за да осигури най-доброто качество и удобство при рисуването на манга, комикси или скици. Скицникът за рисуване Сакура от серията Мангасет би бил много добър избор за всички ваши творчески проекти. Неговата гладка повърхност е подходяща за фините линии и детайли, които манга изкуството изисква и повечето от маркерите от серията Manga Set работят с емблематичното за марката Мастило Пигма. Те са с различна дебелина на върха и предлагат възможност за контрол и точност. Мастилото им е бързо съхнещо и водоустойчиво, което гарантира, че вашите творби ще останат живи и ярки изтечения на времето. А маркерите с връх тип четка от серията Manga Set дават ново измерение към рисунките със своята способност да създават както тънки, така и дебели линии с едно движение на ръката. Това са инструменти, които ще ви позволят да внесете динамика и да опочинава вашите персонажи и сцени. В StoreBG разбираме страстта към създаването на манга и сме тук за да ви подкрепим в това пътешествие. С продуктите Manga Set от Secura можете да преобразите начина по който изразявате вашето изкуство и да направите следващата страница от своята творческа книга, запомняща се.